думи свободна България. България свободна от всякакви безчинства и издевателства на поробителя. За България! Свобода и смърт! За България! Свобода и смърт! Но не се самозалъгвайте. Поробителят не е турския народ, а напротив, неговите управници. Защо? Защото ние не се бориме срещу турския народ, а срещу неговите управници. И това са оказали не ние, а въстаниците на априлското въстание. Тяхната борба включва и много други народности. Защото в Османската империя не са били поробени само българите, но и всички народности, включително и турския. За България живеем! За България живеем! И за нея ще умрем! И за нея ще умрем! За България се борим! За България се борим! И за нея ще умрем! И за нея ще умрем! И не се подлъгвайте от някакви псевдоисторици и псевдоексперти, които се опитват да насаждат едва ли не, че нямало робство. Робство в България е имало. Имало е пазари за продаване на роби в Истанбул. И след като бъде забранявано от султана, пак са се продавали роби. Еничарския корпус е създаден от роби. Кръвният данък е данък на робите. И никой не може да оспори тези исторически истини. Сградата, пред която се намираме в момента, е Софийския университет, създадена от братята Христо и Влади Георгиеви. Тези братя са част от нашата национална революция. Тези братя за целия си труд, през целия си живот са работили за благото и благодействието на българската нация. Те завещават над 3 милиона златни лева след освобождението, за да може да се построи тази сграда тук, където българите да се учат и да бъдат равни с останалите европейски народи. И именно това е и нашата цел. Целта на всички българи е да бъдем не само равни, но и по-добри от тях. Държава на 15 века не може да бъде унищожена и няма да бъде унищожена. За България се борим! За България се борим! Няма да я предадем! Няма да я предадем! За България! Свобода или смърт! За България! Свобода или смърт! За България! Свобода или смърт! Свободен! Социален! Национален! Свободен! Социален! Национален! Свободен! Социален! Национален! Днес честваме кулминацията от една 500 годишна борба. Не знам дали може да си представите какво означава 500 години да няма българска държава. И въпреки това, през всички тези 500 години, порива за свобода да не угасва. И то е просто, че не угасва, а се предава от поколение на поколение и все повече се разгаря душите и сърцата, докато достигне заветната 1878 година и дойде триумфа. Но тази свобода
не е дадена даром. Ние не сме я получили свише.